Ето ни нас отново и както обещах, ще има продължение. Ето да къде сме стигнали с нашия малък и готин шоп. Разгледайте отвътре. Видяхме главата на моя приятел отвътре, черна. Ако искаш да ми помогнеш, а така го прави. Така ще бе. Такъв меч виждали сте, дами и господа? Не, ще снимам. Като лаги, като световно. Ей, гати лага има в този сервер, бе, братле. Това е заради Бандикама. Бандикама взима от сервера. Много гадно. Аз после ще го стопна, когато с времето. За да налаги. О, чакай, бе. Добро. Са по-малко лаки имам. И чакай. Абе. Та. О, нали го знаеш Кико? Нищо не ти разбирам, бе. Добре, ти си прави каквото правиш. Аз, сега идвам. Гати лага, бе. Става. О, готино го правиш. Ето. Това е постройката. Чакай да го видим. Чай да видим шопа отвътре. Опа. Перфектен шоп. Повярвайте ми, без Бандикам сървъра върви перфектно. Тони? Моля? Кажи на потребителите на YouTube, че без Бандикам и такива други програмки сървър върви като слънце. Да, така е. Извиняйте, болен съм.
Супер. Така. Имаш... Какъв ти е половина за шоп? С табелки ли? Или не. С табелки няма, мога да ти намеря. Спри клип, ще има пауза.